Това е една изложба, за която става дума едно лично обяснение за неща от живота. Тя се състои от две части, като едната част беше направена миналата година. Това са едни скулптури, които бяха названи преображения. И там ставаше дума за едни типажи, които отстояват позициите си в една сурова обстановка. Това са едни зеблени хора и дървета, които са в процес на преобразяване буквално и се променят, за да може да се съобразят с обстановката, в която са, която не е много благоприятна. А втората част на проекта се състои от едни триизмерни рисунки, които довършват тази история. Вече там става дума за сюжета и за взаимоотношенията на тези герои. Те вече се намират в гора и гората е едно безопасно място, доколкото може да бъде. И там те влизат в определени взаимоотношения. Изложбата има еротичен момент, на който наблягам, като момент всъщност, който утвърждава едно продължение и също така предоставя промени във времето, с които промени всъщност героите могат да бъдат. Всичките работи направих в едно специално за мене място, което е всъщност царските конюшни. Едно особено място, което е в особена ситуация в момента, но има един покой там. То е едно затворено пространство между два булеварда, обаче всъщност е закрито. И първото излагане на тези работи беше в това пространство в двора. На открито. Всъщност тези работи са предвидени за различни ситуации. Те може да се разгледат нещо като пъзъл, което да се сглобя, но по различни начини, което намирам за интересно. Всяка ситуация, нали, може да реагира по различен начин.